Фоден продължава правителството с нова цел за приемането на еврото, за пътя на Хърватия към еврозоната. Говорим си с Огнян Златев, доскорошен ръководител на представителството на Европейската комисия в Хърватия. Здравейте! Здравейте! Господин Златев, първо ще ви помоля за един коментар по отношение на динамиката на събитията, изявленията от властта по отношение на България и пътя към еврозоната. 1 януари 25-та година беше фокуса. Преди дни обаче чухме и премиера Денков да казва, че една отсрочка е напълно възможна, не е фатална. Какво мислите вие по този въпрос? Ами първо трябва да започна с това, че аз като представител на Европейската комисия все пак нямам право да коментирам, и това не е политиката на Европейската комисия, да коментирам изявления на политици, но мога да ви кажа, че в края на краищата решението и динамиката, както казахте вие, за това с каква скорост България се приближава към своето членство в еврозоната, е въпрос на подготовката на страната, поставяне на ясни цели и упорите работа за постигането им. Много, така че да. Това кога ще се случи, очевидно влизането в еврозоната е свързано с изпълнение на конкретни определени критерии, които са много ясно разписани. Тук не толкова влияе политиката и политическите решения, както е примерно при кандидатстването за влизане в Шенген, колкото до изпълнението на много конкретни икономически критерии. Има конкретни критерии. Част от тях сме покрили. Визирам и дефицита. И за миналата година този дефицит е така изпълнил критерия. Но имаме проблем сериозен с инфлацията. И много усилено се говори за възможен компромис по примера на Хърватия с инфлацията в Хърватия и компромиса, който направи Европа за нейната инфлация и влезе в еврозоната страната. Какво мислите вие тук по този въпрос конкретно за компромиса и инфлацията? Действително е така, но пак казвам, това отново е свързано с ясно набелязаната цел и план и упоритата работа това да се постигне. Искам да ви кажа, че в двете години предшестващи влизането на Хърватия в еврозоната, цялата държавна машина на страната беше включена в една изключително интензивна комуникация, както към външните партньори и тези, от които зависи приемането на Хърватия в еврозоната, така и вътрешна към гражданите на Хърватия, която пък целеше да убеди и тези, които не бяха до там убедени в ползите от влизането в еврозоната, да променят своето мнение. Нека не забравяме, че и самата подготовка, целият процес на подготовка на влизането на Хърватия в еврозоната протече точно в годините, последвали пандемията от COVID, когато световната икономика и особено европейската икономика беше в процес на възстановяване. И имаше така доста гласове, които говориха, че това е неправилно, погрешно, това ще доведе само до проблеми. Както видяхме, когато има на лице достатъчно добра свършена предварителна работа и упорита работа, за да се постигне тази цел, всичко мина много добре и резултатите в края на първата година от членството на Хърватия в еврозоната са повече от успешни. Ще се спрем конкретно на тези резултати и ще се върнем и на едни данни на Евростат, тъй като такава дискусия има и в България. Антиевропейска, антиприемане на еврото. Имаше предложение дори за референдум за отлагане на еврото до 2038 година, ако не се лъжа. Но тогава тези данни на Евростат, 2 месеца след приемането на Хърватия, показаха 0,2% скок на инфлацията. Но друго искам да ви попитам преди да стигнем до там. Виждате ли тези активни действия по отношение на подготовката и на обществото, и изобщо на разбирането от хората за важността и ефективността и позитивите от приемането на еврото тук у нас, като кампания, като действие от страна на властта? Да, мога да кажа, че особено последните 7-8-9 месеца виждам едно доста силно активизиране от страна, както на държавно ниво, на правителствено ниво, така и от страна на, мога спокойно да кажа, и на представителство на Европейската комисия в България, което също
води една своя доста добра кампания. Чухме, че Министерство на финансите заедно с Българска народна банка започва също такава промоционална кампания във връзка с влизането на България в еврозоната, което е много добре, защото за разлика от Хърватия, тук при нас тази дезинформация, която се разпространява около членството на България в еврозоната и бъдещите ползи, обема на тази дезинформация е доста по-голям, отколкото това беше в Хърватия по няколко много такива обективни причини. Едната от които е, че България е така доста традиционно е по-близко свързана с Русия и с... Знаете, че голяма част от дезинформацията, която се разпространява в България, така или иначе е с адрес, сайтове и всякакви такива онлайн платформи, които са на съдържащите от нас. Докато това в Хърватия не беше така, там по-скоро се спекулираше върху това, че ще има много голям скок на цените, много бързо ще скочи инфлацията, но от друга страна, нека не забравяме, че пък исторически, да речем от 70-те и 80-те години на миналия век, много хървати са имали възможността да живеят и работят в Европа, и то точно в държавите, които са в така сърцето на еврозоната. Всяка година в Хърватия пристигат страшно много туристи точно от тази част на Европа и местните граждани са абсолютно наясно с това какви ползи ще им донесе членство в еврозоната. Какво се случи в Хърватия, ако трябва да си представим пътя, който трябва да извърви България по отношение на подготовката? А кога, например, хората в Хърватия видяха два вида цени с евро? А как се случи това с, извинявайте, само да довърша, с овладяването на цените и държавните мерки да не се спекулира от търговците с цените? Още в предварителната подготовка бяха приети два пакета с закони, които не само регулираха трансформацията и необходимите промени, които трябва да направи Хърватската народна банка за да се пригоди към новите условия и заобщо цялата икономика. Но там имаше и така доста сериозен фокус върху защитата на правата на гражданите, именно избягването на всякакви възможни спекулации. Това от една страна. От друга страна, както казах, масирана информационна кампания. От трета страна, пак като част от решенията за влизане в еврозоната, големите всички търговски обекти де-факто бяха задължени от 5 септември, това е 2022 година, нали, годината преди влизането, т.е. около 3 месеца преди влизането в еврозоната, задължително да показват цените на всички абсолютно стоки и услуги в двете валути. А от своя страна големите търговски обекти, им предвид най-вече веригите, супермаркети и тези за бързооборотни стоки, по своя инициатива, без никой да ги кара, започнаха да показват цените в двете валути по фиксиран курс, по фиксиран обменен курс, искам да кажа, още от лятото, т.е. 3 месеца преди това тяхно законово задължение. И това допринесе до голяма степен за това, че още на 1 януари, т.е. веднага след като дойде новата 2023 година, навсякъде цените бяха вече в евро, всичко беше ясно. Включително мога да ви дам този пример. В центъра на Загреб има много популярен пазар, който работи всеки ден, на който се продава плодове, зеленчуци, домашни продукти, произведени от хората, които живеят наблизо около Загреб. И всеки ден бабите, които идват там да продават плодове, зеленчуци, сирене, яйца и така нататък, още на първия ден бяха готови с цените в евро, и то те бяха абсолютно ясно и точно до стотинка, тъй като обменния курс, нали, беше малко като тук с еврото. Нали, знаете, че имаме няколко знака след точката. Бабите бяха готови с тези много точни изчисления и в този смисъл прехода мина много плавно. Разбира се, имаше и, нали, не трябва да пропуснем и този факт, че имаше някои търговци, които се опитаха да именно да спекулират, особено в първите една-две седмици след въвеждането на еврото, като повдигнаха цените абсолютно необосновано.
с доста високо. И това бяха, за мое примерно учудване, това бяха фризьорските салони. Държавата беше предвидела доста строги правила за хора, които са така хванати в нарушение, именно в опит за спекулация. И контролните органи пипаха много здраво. Значи там за включително бяха така насърчавани гражданите, ако те случайно забележат такъв тип опити за спекулация, т.е. до вчера цената на основни продукти, каквито са там хляб, мляко, месо и така нататък, е една, и изведнъж на следващия ден, поради това, че вече плащаме с евро, цените са повишени, веднага да сигнализират и съответно контролните органи веднага бяха на мястото си и реагираха. Кога да очакваме този процес да настъпи в България според вас? Или чакаме конвергентния доклад да излезе и чак тогава да се предприемат тези вече в конкретика мерки, касаещи потребителите, всички нас, гражданите? Това според мен е въпрос не е за мен, това е въпрос към българското правителство. С оглед примера, примера в Хърватия ви питам, да. Да, за мен двете неща не са свързани. Тоест, тази кампания така или иначе трябва да върви, защото влизането в еврозоната, така иначе стратегическа цел на България, това ще се осъществи рано или късно, така че това кога ще излезе конвергентния доклад, какво ще пише в него, не е толкова свързано с това хората да са подготвени и да знаят какво да очакват. Може и по-рано да се случи, не е необходимо. Разбира да се вързва. Да. Това исках да попитам. Се. Добре, да. На финала сме на нашия разговор. Искам да ви попитам каква е равносметката в Хърватия към днешна дата с оглед инфлацията. Връщам пак към, преди малко споменах данните на Евростат и съм ги запомнила толкова ясно, просто защото в България тогава се водеше дискусия от опозиционни партии в Народното събрание. Затова сега ще видите Хърватия като влезе в еврозоната, какво ще се случи няколко месеца по-късно. Е, тогава се фокусирахме всъщност на данните на Евростат, които показаха, че нищо лошо и турбулентно не се случи в Хърватия с оглед цените. Ами, трябва да ви кажа, че резултатите са повече от добри. От една страна, ако погледнете инфлацията декември 2022 е била 7,8%, това са официални данни. Декември месец 2023 година е 4,5%. Това е по отношение на инфлацията. Хърватия е в топ 3 на страните за 2023 година по отношение на ръст на икономиката в Европейския съюз. Ръста на туризма специално, който е един от основните така, приносители на добавена стойност в хърватската икономика над 20-20 няколко процента, е надминал нивата на 2019 година, която се счита за рекордна в исторически план за Хърватия. Има грамадно увеличение на чуждестранните инвестиции в страната. Просто във всеки един аспект, който и да погледнете, влизането в еврозоната се отразило изключително благоприятно и не случайно. Ето вчера излязоха данните. Средната заплата, например, за страната, нето заплата, не бруто, нето заплата е 1208 евро, което е ръст с 10% в сравнение с миналата година. Не са много европейските държави, не говоря за в световен мащаб, които да отчитат такъв ръст, благодарение на това, че икономиката се развива с такива добри темпове. Благодаря ви, господин Златев, за този разговор. Ще се радвам някой ден, когато сте в България, да ни гостувате и в студиото, защото много по-лесно се осъществява разговора на живо в студиото физически, отколкото от разстояние. Благодаря ви за отделеното време. Реклама, уважаеми зрители, след малко стъпваме на политическия терен, заедно с журналиста Асен Генов и Юрий Велев, заместник главен редактор на 24 часа.